Над 150 лекари участват в първите Софийски дни на хернията, където се представят последните тенденции в диагностиката, предоперативната подготовка, оперативното лечение и следоперативния период в херниалната хирургия. В исторически аспект има над 220 описани методики за лечение на херни, и то само на ингвинални херни. Нито една методика не дава задоволителен резултат и търсенията продължават и до днес с навлизане на най-новите технологии. Развитието е толкова бурно, че допреди две години, което се правеше, сега вече има още натрупани нови методики. През последните години хирургията при ингвиналните и вентралните херни отбелязва съществено развитие. Новите оперативни техники, протезни материали и методи за подготовка на пациентите са от съществено значение за резултатите от лечението. Съвременното общество все по-голям натиск има върху нас да действаме икономично, да работим бързо, да дадем добър резултат за болния с малък болничен престой, с малка или минимална оперативна травма и възможност за връщане в социалния живот колкото се може по-бързо. Участниците ще наблюдават и две хирургични интервенции на живо от операционните зали на клиниката по ендоскопска хирургия.